Разправяш, че България е най-хубавата страна в света, ама никой не верва. Его е Водо Кончи, като стана телефона, вижте го бе. Ей, топа. Какъв е топа, къде е малас? Тук се снимаме. Дай, Владе, Влади, ти ни забил шипките. Добър ден. Ей, тук се става трудно, не знам. Ей, спираме. Къде бе? Абе, врати тук, ако тако да се сменим. Врати тук да без съзнание. От така стана трудно. Кой стана трудно? Вратане. Как се? Я брали го, да. Виж, какви сме обавци. Дайте, момчета, стимула ви е пред нас. Може така да се работи, може. Някакви дебелшки, то няма за когато да за светия. Абе, това са вади? Ти извади скоростния лост, това е добре. Кормилото. Гледай каква гледка се открива, бе. Гледай, бе. Вземи опен. Давайте, бъдете силни, че сте българи. Негде има, сега ще го запомни. Точно без слово. Това са първи крюкът. Първи крюкът. Вървиме двама боси, аз и ти. По мясъка така гореш вървим. Искам да те гледам на брег. Искам да те хвана за гъза. Лятото доведе ни тук, където вече влюбен. Където сякаш търсиш моите очи. Бе, какви си тия врашени, бе? Мината взема, ви да взема. Мината взема, ви да вземате. Търсиш моите очи, носи морето любовта, носи даже мъничко. Искам да те гледам на брега, искам да те хваля за гъза. Давай, тия ги изпреварвайте, би и лев мигач. Тия са с голфа. Беше ешка вратът, бе, ще натискат, бе. Кое не мога, Причува, като те тренират.